Днес ще играем Roblox и ако ме питате защо много качвам Roblox, да, защото просто ми е скучно и няма какви видеа да направя. Все пак трябва да помисля и видях много ви хареса това клипче. Сега се качваме горе по стълбите и виждаме този мега слайм. Окей, вече стигаме до бутъра и май гад, се чува. Евър, аз никога не чух така. С първи път го чувам и сега го пак този слайм. Тези мега хубави бутъра, направо умирам за тях. Само как се чува. О май гад, ами пак сме на зеленото, това хич не ми е окей. Слайма вече го чухме се тая. Ето е пудъра и... О, something, окей. Тези купчета вече ги чухме. Нали лявото сме ниво. Се тая. Това вече го знаеме. Окей, но това вече не го знаем. Това е много екстремно като бутъра. Много е хубаво. Това виждаме бутъра на вече. Това е най-новото. О, попит. Зелено. Опа. Зелено. И червено. Да. Окей. Качваме се по стъпалата. Това е Ever Squishy, където не съм го чувала, но е окей. Това много го мразя, но не знам на вас дали го мразите. Сега това е пак бутъра. It's okay something, but отново да го чувам, защото както и да го чувам, искам пак да го чувам. Сега имам Roblox, но не искам да ги купям. Окей, качваме се проблемите. О май гад. И виждаме това. Това е не... Чакай. Окей. Това е много мега слаймко. О май гад, как се чува. Сега е време на дъмплинг и ви оставам на вас. Това беше нещо новичко. И това е червено и зелено. Да. И тук престигваме на Needles. Май гад. Това много ми харесва като бутъра, но това голямото не. Малкото е окей. This is my everything. О, не само пак тези купчета. С тези купчета